Но стига сме говорили за футболиста Георги Николов. Нека опознаем и човека с серия блиц въпроси. Враца, Пловдив или София? Враца. Коя е любимата ти храна? Спагети. Любим чуждестранен отбор? Челси. Гол или асистенция в един матч предпочиташ? Гол. Гол с глава, ляв или десен крак? Ти е любимото. Да е вътре. Добре. Хеттрик или победен гол в последната минута? Гол в последната минута. С кой футболист мечтаеш да играеш? С Лео Меси. Има ли нападател, на когото подражаваш или си подражавал? Златан Ибрахимович. Кой от съотборниците, които си имал до момента, се облича най-добре? Никой. Никой, аз. Кой защитник е бил най-труден за преодоляване? Атанас Черев. Имаш ли любим спорт извън футбола? Не, но обичам да гледам тенис. Фейсбук или Инстаграм? Инстаграм. Вечер навън или вечер вкъщи? Вкъщи. Море или планина? Планина. Котка или куче? Куче. И последно, брюнетки или блондинки? Брюнетки. Защо? Защото моята приятелка е с брюнетка.